Аз съм Алина Леви и съм на 22 години. Аз първо съм от смесен брак. Майка ми е рускиня и е християнка. От Москва е, но живеем тук. А баща ми е еврей. Пък дядо ми е този, който е бил ако мога така да кажа, засегнат в събитията, защото е бил в трудов лагер. Всеки път, когато е ставало дума за това, усещаше се, че им тежи поне на баба ми. Защото това трябва да са едни от най-хубавите години от живота на човек и младостта. И някакси оставил белег, такава една сянка, ако мога да кажа. Първо се чувствам много лично засегната от тази тема и всеки път, когато се заговори за това, имам отношение и освен това мисля, че ме е направил по-толерантна към другите малцинства. Да се вика съседите им и приятелите им, хората, с които са си играли в квартала и са си говорили по пейките. Те са тези, които наистина са успели да ги спасят, защото са ги крили в къщите си или когато не са имали храна и вода. Или въобще каквито и да е нужди, те са ги осигурявали. И аз много се гордея с този факт. И това е една от причините да не искам да живея в чужбина. Защото знам, че имам възможност да се реализирам, може би мога да изкарам и повече пари, но не искам да го правя. Харесва ми България, харесва ми тази история и вярвам, че това общество е уникално дори и за днешно време. Просто мисля, че хората са добри на едно такова много дълбоко вътрешно ниво. Ако махнем целият стрес от ежедневието и всякакви индивидуални проблеми, просто мисля, че на много основно ниво хората просто са добри.